ще кажа в началото, по-скоро ще се опитам да припомня, че мисля, че беше така. Реформаторския блок беше, може би, първата политическа сила, която много остро постави проблемите в този изборен кодекс в момента, в който се появи проекта, окончателния проект на страницата на Народното събрание. И, за съжаление, не мога да кажа в момента, че виждаме кой знае колко голямо подобрение в крайния вариант. Тоест, може би най-доброто, което бих могъл да кажа за това, което гласува окончателно Народното събрание на второ четене, че то е малко по-малко лошо от първоначалния вариант, който беше много лошо. Защо започвам толкова критично и защо до голяма степен изразявам така недоверието към добрата воля на управляващите да направят професионален избор, примерно за изборната администрация. Много просто, защото поведението на управляващите в това Народно събрание до голяма степен доказаха, че трябва да се търсят гаранции в тяхната добра воля. Тук конкретно визирам силно професионален избор, който беше направен на 14 юни миналата година и всички знаем, че този избор беше направен след предхождаща още по-професионална промяна в закона за избор на шеф на ДАНС. Предполагам, че част от хората не си спомнят, но това беше правомощие на президента, което беше отнето от него и беше дадено на Народното събрание, това във връзка с този професионален избор. Видяхме колко беше професионален той. Други също такива прецеденти за високо професионални избори и процедури, като примерно за избор на главен съдебен инспектор от близкото минало с тридневния срок за номинации, практически тридневния срок, също са на лице. Но за да бъда кратък и по същество, на три основни проблема ще се спра и за мен на основанията, с които ние апелирахме към президента да наложи вето в тази му част на кодекса, остават и си мисля, че по отношение на тези три неща, които ще кажа, те са на лице. И той, поне по наше убеждение, би бил абсолютно в правото си, било и моралното право да наложи вето там. На първо място това е тази лъжемажоритарност, която на практика се предлага на българското общество за парламентарни и за местни избори. Тук и госпожа Димитрова от Алфа ги съвсем, че ако не съм точен, тя ще ме коригира, но по едно тяхно проучване, доколкото се спомня, над 80% от българското общество искаше мажоритарен избор. Мажоритарен избор не значи да се да съществува някаква процедура, която на практика не работеща. Само да кажете трите мотива, защото няма време да влизаме за всеки добре, точка. Така, на първо място говорим за мажоритарността и мажоритарната мажоритарност по отношение на преференциалното гласуване за Народно събрание, за народни представители и за местни избори. Тук конфликт и противоречието между европейските избори за мен е недопустим категоризъм в един нормативен акт, още повече от ранга на кодексите, просто е изборния кодекс. На второ място много сериозен проблем виждаме в номерацията на бюлетините и най-вече в предвидената възможност да се прави съпоставка при гласуването от изборната секционната избирателна комисия. Иначе казвам, след като избирателят е гласувал, по начин, по който му чета в проекта, най-вероятно се променено междувременно, трябва да подаде на избирателната комисия, която да сравни неговата бюлетина, която той вече е гласувал с кочана, да види двата номера. Разбирайте, някой може да си ги запише, но ми не виждам проблема в това, след което тайната на вота много лесно може да бъде разкрита при отваряне на урните. Тоест, това съпоставяне най-малкото задължително трябва да отпадне в изборния кодекс, няма никакъв проблем при отваряне на изборните дни да се види дали има налице съответствие между бюлетините на номерата им и тези получана, за нея, когато човек не гласува. И това, с което ще завърша във връзка с опашката, която преди малко стоеше на таблото, недопустимо е в чужбина по подобен начин да се отнасяме и към българските граждани и да няма задължение за консулствата и българските посолства задължително да отварят избирателни секции на изборния ден, а да трябва те да бъдат сезирани с определен брой заявления, молби и така нататък. Просто задължително те трябва да откриват в изборния ден секции, за да могат хората, които желаят да отидат там и да гласуват. Извършвам последно изречение, че за мен е като юрист срока по член 101 от Конституцията възспорна на 15 дневен и там всякакви спекулации са крайно некоректни по отношение на президента, това е той, задържете, мотивирано упражнява това свое правомощие. Тоест, след като парламентът близо 10 месеца се мота и не прие този изборен кодекс, сега да искам от президента в рамките на 5 дена или на 6 дена да даде мотивирано забележки във връзка с евентуално вето, най-малкото на некоректно. Благодаря много, понеже като